това. Оказа се, че пак трябва да се качим догоре. Трябваше да оставя количката и да взема багажа. Хайде. Надолу вече. Оп. Влизаме навънка. Влизнахме навънка. Отиваме сега към колата. Сега, когато се кача, ще изям понечко. Ще хапнем една хапка. Когато взем, ще включа. Изядох я. И пристига. Отваряме. Пина една количка. И хубава стойка. Кашкава с... Какво познайте? Кашкава с... Познайте с какво пишете долу коментар. Който е познал, казвам какво е на края на видеото.